Това е чистата сума, която ще получите след като продадете имота си в София директно на Имодиал. Подготвихме сравнение, за да ви покажем разликата в цената и времето за продажба, когато продавате с брокер или директно на нас. Когато продавате чрез брокер или агенция, средният срок за продажба е между 4 и 6 месеца. С Имодиал този срок е между 2 и 14 дни, в зависимост от това с какви документи разполагате. В случай на по-сериозни проблеми, срокът може да е по-голям. Огромна разлика, нали? Разгледали сме примерен апартамент, чиято пазарна цена е 100 000 евро. След като сметнем разходите за комисиона от 3% без ДДС, освежаване, плащане на сметки, данъци, решаване проблемите на имота, каквито и да са те, адвокатски такси и други, крайната сума, която обективно може да получите, е 90 208 евро. Разглеждайки варианта за директна продажба на Имодиал, нещата изглеждат много по-прости, бързи и лесни. Получавате 90 000 евро и то без никакви разходи, комисионни, безкрайни огледи, натоварващи ремонти и много други. Изводите тук са ясни. С Имодиал получавате чисто 90 000 евро за имота си и го продавате за 14 дни. При продажба с брокер сделката може да отнеме до 6 месеца. А след всички разходи, чистата сума, която получавате е 90 208 евро. Изберете бързината и прозрачността с Имодиал. Гарантирана продажба, комфорт и ясни условия.